Мисия България продължава с една от нашите основни каузи – образованието в България. В момента в България има около 54 функциониращи висши учебни заведения. Готови ли всички тези университети да за предизвикателствата на модерното преподаване в една дигитална ера и следят ли те световните тенденции за все по-бързо подготовка на добре обучени кадри? И в същото време, доколко подготвени са наистина тези кадри да се справят с всички трудности, които могат да срещнат в работния процес, в реалния живот. Това ще коментираме с Кристиян Даскалов, който е икономист и експерт в сферата на образованието. Здравейте! Здравейте! Здравейте, добре дошъл! В момента в най-добрите висши учебни заведения в България са извън първите 600 в световните ранглисти на университетите по света. Кои са според вас основните причини за това? Ако въобще може да генерализираме, но все пак, ако изхождаме от категория икономически, академични, как бихте ги обобщили? Политически. Политически с причините, защото България има конкурентни предимства, бидейки евтина локация, виждаме какво се случва с аутсорсинга като индустрия, но не се възползват когато говорим за образованието като индустрия. Като че ли е срамно да говорим за висшето образование като един глобален мултимилиарден пазар, поради което, разбира се, това рефлектира в законодателството, което структурира системата на висшето образование в България и спира тази система от развитие. Казах, че може да се възползвам от това, че сме евтина локация, защото в действителност качеството на образование в България, сферата на медицинските науки, много актуална тема днес, е много по-достъпно за много европейски, пък и не само студенти. Не се възползваме. Забраняваме на тези университети да правят изнесено обучение в чужбина. Същевременно с това пък те си намират някакви вратички, които нарушават закона и в последствие биват преследвани заради това. А стратегията на Европа е за интернационализация на образованието. Ние сме на едно от последните места, въпреки че имаме потенциал да сме на първо място. Докато не се промени тази уредба, няма как да се случи промяната. Имате предвид, има недостатъчно брой чужди студенти и брой чужди преподаватели в нашите висши учебни заведения. И не само, ние нямаме и програми за тези чуждестранни студенти на английски език. Какво правят тогава, когато дойдат тези хора тук? Много интересен въпрос е. Трябва да го зададем най-вероятно на академичните преподаватели и академичните ръководства, но това е въпрос, който има много лесно решение. Правим така, че по настоящата рейтингова система продължаваме от следващата година нататък финансирането само за топ-5. Най-добрите приоритетни, във всяко направление най-добрите университети, топ-5, спираме нататък под тази граница и съответно, ако си акредитиран, има възможност да обучаваш, но без държавни средства. Това ще изчисти системата и същевременно тези преподаватели, които си струва да продължат нататък, ще го направят в тези топ-5 в медицина, топ-5 в финанси, в икономика, в хуманитарните науки. Това ще така върже този възел, който... Нали знаете, че ще има бунт в страната от всички точки и всички тези над 50 и няколко учебни заведения, които няма да попаднат в топ-5? Ще има, но... Едва ли наистина има правителство, което би си позволило подобно? Има едно правителство, то се нарича правителството на Нейно Величество в Великобритания. И това правителство наскоро публикува един голям документ за реформа на тяхната система. Това е една от двете най-добри, заедно с щатската такава за висше образование. В този документ за реформи се казва следното. Ние няма да спасяваме фалирали институции. Ние няма да ги поддържаме изкуствено чрез кредитиране държавно гарантирано. Което се случва в България. И в щатите, между другото. Или пък директно чрез джоба на дънакоплатеца, което е по-скоро българският казус. Те казват така, ще отворим дори още повече, забележете, това е в остър конфликт с тази наложена система, че теза, че университетите в България са много. Те казват, ще направим възможно повече институции, малки нишови да обучават, да станат университети. Там има качество на добро образование. Но само единствено, без значение дали си малък или голям, когато се справяш на свои начала, без държавата да те подкрепя, когато се докажеш на пазарен принцип, само тогава заслужаваш допълнителното финансиране. Именно, ако следваме тази логика за доказването на пазарен принцип, фактът е следния. Имаме около 54 функциониращи висши учебни заведения. Това, че те са толкова много, обаче не води до конкуренция и повишаване качеството. Изхождайки от тази студена логика, може да се елиминира голяма част от тях, тъй като те наистина не водят до повишаване качеството на образованието в България. При това много лесно и забележете, аз не искам да изказвам радикалната теза, тя икономически може да е оправдана, но една економика откъсната от политическата, социална обстановка в средата, тя е теория. Тя може да се случи, т.е. няма да има толкова негативен ефект, колкото го описваме в момента и едва ли не предполагаме, по една проста причина. Реалното преструктуриране на системата на висшето образование, ако се случи това, което казах,
топ 5 получават, оттам нататък, който е 6, 7, 10, може да обучава, но без, разбира се, държавна поръчка. Това ще доведе до намаляване на административните звена, до намаляване на ръководството в тези висши училища, различните шапки, различните ресурси, които са техните активи, ще се консолидират, университетите ще станат факултети на по-големите университети и така отново по естествен път ще се прочисти системата. Според вас колко биха били университетите, ако се приложи тази практика от 54? Ще дам един пример какво се случи съвсем скоро в Щатите, за да видим какво може да се случи и тук. В Щатите там има регионални агенции по акредитация, които направиха следното. Проверка, одит на една, те там са на мрежи дори някои частни институции. Реално всички са повечето са частни, но те работят с държавно гарантирани кредити, които ги превръщат в държавни и обратното. Тук пък имаме държавни, които в крайна сметка се управляват на автономен принцип и са частни сами по себе си, затворена система, държавата веднъж на няколко години влиза за одит. Какво се случи там? Мина одита в Щатите и една цяла мрежа от университети просто на следващия ден им спряха държавно гарантираните кредити. Те казаха, чао, затваряме. Тоест на пазарен принцип и на принцип, разбира се, на спазването на законността и реда, минава този процес. На следващия ден някои затварят врати, университетите се консолидират, студентите се местят в останалите и продължаваме напред. Няма нужда да предполагаме или да определяме административно колко ще останат и колко трябва да затворят врати. Виждаме обаче тук, освен чисто липсата на политическа визия и воля да се преструктурира начинът, по който функционират всички тези 54 университета. Има една друга много според мен лоша новина, че в една икономика на знанието, към която се стреми България, около 50% от висшистите в България всъщност не вземат позиция, която отговаря на тяхното образование. Тоест, отново стигаме до нещо, което сме повтаряли много пъти, че образованието не съответства на нуждите на пазара на труда, търсене, тенденции. И много често вземат позиция, за която изобщо пък не се изисква висше образование. Това което е до някъде дебалвира качеството на това висше образование. Да, това до някъде е обяснимо. Ще ви кажа защо. Защото средата, икономическата среда за първи път в глобален мащаб, благодарение на четвъртата индустриална революция, в която навлизаме, това е смесването на технологиите, на виртуалния свят с физическия, на размиването на граница между услуги и производство. Благодарение на това става толкова динамично състоянието на пазара на труда, че ти няма как 5 години назад да се върнеш, да създадеш една програма на база на информация още 5 години назад и 5 години напред всичко това да бъде актуално. Просто абсурд. Аз затова имам една теза, говоря за те наречения университет с отворен код на новото поколение, който университет така комбинира онези съществуващи отворени образователни ресурси, които всеки качествен добър университет бълва с цел да се рекламира и да се продава пред света. Също нека да кажа за нашите зрители, става въпрос за тези онлайн курсове, които Станфорд, Харвард, MIT. Масовите отворени онлайн курсове. И не само, има и друг тип отворени образователни ресурси, те са така широк набор. Но тогава, когато ти отвориш системата си на обучение, за да комбинираш тези неща с това, което ти притежаваш вътре, когато направиш един интерфейс за звено за връзка с окръжаващата среда, с бизнеса, с държавата, аз ги наричам магазини за наука, по примера на холандския модел, такива съществуват там от 70-те години, тогава ти отваряш системата. Тогава всеки може да даде нещо, продукта, който е научен, ти го произвеждаш веднага, може да излезе някъде и намери реализация. И виждаме по един такъв начин колко динамично може да се случи университетската програма. Тя тогава няма да е базирана на преди 5 години, преди 5 години и така нататък. Ще бъде базирана на един алгоритъм. Този алгоритъм ще покаже в реално време къде са дупките, къде е ножицата на пазара на труда и потребностите. Тази ножица ще се затвори, като ти адаптираш програмата си благодарение на този анализ в реално време. Научният термин да стъпим на раменете на гиганти, който се използва при авторството на различни изследвания, ще се превърне в да стъпим на раменете на големите данни, на анализа на информацията, която е навсякъде около нас, за да направим нещо живо, нещо индивидуализирано, нещо работещо. Преди ефир вие споменахте за предлаганата реформа в Великобритания, според която големите компании и корпорации сами ще предлагат каква да бъде програмата за една или друга специалност, за да бъде максимално адекватна и полезна на бизнеса. Адаптирани двете среди една към друга. Тази идея доколко е реалистична и добре обмислена? Напълно актуална е тя от тази година от един доклад, който беше представен в британския парламент от май 2016. В този доклад се казва, че вкарването на един концептуално различен конкурент, защото в момента всички университети няма толкова
конкуренция в една отворена икономика и в една затворена като българската гледна точка на пазар на висшето образование, защото всички са по един тертип. Те са като от макет извадени, за да се акредитират висшето училище, трябва да спазват едни същи стандарти и критерии. Гъвкавостта е много малка. Но като вкара възможност на големите, за големите корпорации да стъпат на този пазар, те имат вътрешни университети в момента, с които обучават служителите си, но ако ги отворят, така да се каже образно, и дават, имат възможността да обучават и бъдещите си служители, тогава ще видите как на университетите ще им така припари и те ще започнат да иновират, те ще започнат да експериментират, което в крайна сметка е смисъл на научния процес. Да откриваш нещо ново, а не да стоиш на стари лаври. И по този начин британското правителство се надява да рестартира и тяхната собствена система, защото навсякъде, както казах, това са глобални проблеми, навсякъде никой не е цъфнал и вързал при тия рискове на средата в контекст на новата индустриална революция. Като говорим за подобен рестарт на системата на висшето образование в България, конкретно звучи много добре, обаче реалистично. Колко време би от него да се преложи, да се преструктурира, да се спре финансирането, да се пренасочат студентите? Имате ли идея? Да. Един ден, както дал пример с онази наскоро фалирала верига в щатите технически колежи. Не лоши, не говоря за някаква печатница на дипломи. Но понеже познаваме българските политици, аз съм работил по създаването на оперативната програма за наука и образование, инструмент за инвестиции 1,3 млрд. Знам какви са процесите, знам, че това няма да се случи, няма да се провокира от държавния сектор. Затова алтернативата е ние поем нещата. Защо според вас това няма да се провокира? Защо липсва желание това да се провокира? Защото няма... Тази предвидена програма, извинявам се, че прекъсвам, беше огромна надежда, защото това е една много сериозна инвестиция в образованието. И тя е. Аз съм оптимист. Аз участвах в комитета по разработването и лобирах още от самото начало да има целенасочен инструмент за фокусирани инвестиции, а не както беше в предходния програмен период, те да бъдат разпиляни по останалите. Не са започнали най-големите мерки. Сега ще почнат над 350 милиона да се наливат в те наречените центрове за качество, центрове за върхови постижения. Да видим как се случат нещата. Отново казвам, оптимизъм, но ще отнема време. Да не чакаме. Има хора, които се обучават. Аз съм докторант, има бакалаври, магистри, десетки хиляди в България. Няма какво да чакат. Има ги алтернативите. Възползвайте се от алтернативите, избягайте от класическата академична система и вижте както в Британия го прачат там индустрия за милиарди. Те видят ли отдръпване, веднага започват да действат. И вижте как системата ще заработи, защото ще има така едно излизане, едно отдръпване от нея. Дам конкретен пример. В момента има една платформа в Калифорния. Тя обучава заедно с Google, с Facebook. В момента с голям автомобилен концерн, няма да го назовавам, правят програма с обучение на над 1000 инженери, която е онлайн програма, но тя предвижда тези инженери да се обучат за създаването на самоуправляващи се автомобили. Започва началото на 2017-та и когато предпочетеш да отидеш там при големия концерн, да дадеш парици, но да знаеш, че имаш гарантирана заетост, когато завършиш тази програма и избягаш от класическата академична среда, която е институционализирана, въобще няма да ти пука за това дали най-накрая държавата ще припознае каквото и да било, защото ти ще се реализираш като личност. Благодаря ви за този анализ. Изключително интересен разговор. Надявам се да имаме възможност да го продължим, тъй като всъщност тук говорим за положителни примери, които надяваме се ще имат почва в България. Благодаря ви. До скоро. До скоро.